Пришествието на Господа Дейвид Уилкърсън 4 октомври 2004 година Когато бях малко момче, викът на църквата беше Исус идва. Като крадец в нощта, той ще се завърне, когато най-малко го очакваме. Ще дойде в миг на око, през звука на тръба. Затова винаги бъдете готови. Като тинейджер този вих се чуваше на всяко неделно събрание. Всеки евангелизатор, който идваше да проповядва в църквата на баща ми, имаше вълнуващо послание за скорошното пришествие на Христос. Техният призив е запечатан в паметта ми. А посланието ми създаде в мен божествен страх и очакване. Научих се да живея в очакване Господ да се върне всеки момент. Днес викът Исус идва рядко се чува в църквите. Не мога да се изпомня последния път, когато съм слушал послание относно Господното пришествие. Затова, когато погледна на Христовото тяло, аз виждам в него слабо очакване на скорошното пришествие на Господа. За съжаление, не са праведните слуги, които купнеят и търсят Неговата поява. Всъщност има нова насока в мисленето по тази тема сред много християни. Тя е, Исус няма да дойде. За Неговото пришествие слушаме от много години насам, а само малко но брой пророчества са изпълнени от тези, които трябва да се изпълнят преди Неговото пришествие. Защо да очакваме неговата поява? Всичко си е както е било. Библията ни предупреждава именно за такова мислене. Петър писа, че подигреватели ще дойдат в последните дни и ще се пресмиват на посланието за пришествието на Христос. Преди всичко, знаете това, че в последните дни ще дойдат подогреватели, които с подигравките си ще ходят по своите страсти и ще казват къде е обещаното му пришествие, защото от как са се поминали бащите ни всичко си стои така, както е от началото на създаването. 2. Петрово 3.3.4 Изключително много хора се страхуват от внезапното пришествие на Христос. Самата мисъл за настъпването на края на живота им и предстоящия ден на Страшния Съд е толкова плашеща, че тя просто я прогонват от ума си. Питате се, как може един истински вярваш да реагира по този начин? Според Петър, техният живот се диктува от страстите им. Ходят по своите страсти. Три -три. Помислете за това, което казва Петър. Ако си прилепен към скъп за теб грях ще си безразличен към посланието за Христовото пришествие. Мисълта, че Исус ще дойде и ще те съди, е най-ужасяващата за всеки грешник. Затова се пресмиваш на идеята, че трябва да застанеш пред Бог, погълнат от страста си и да дадеш отчет за живота си. Посланието на Петър е ясно. Ето какво стои зад несериозното отношение към Христовото пришествие и подогравка с Божия закон. Омразата към Библията, презрението към десете заповеди и неуважението към евангелското послание. Това е причината за цялото беззаконие, показността на греха и безсилието на църквата. Пресмивателите проповядват ново послание. Христос няма да дойде. Не съществува ден за отплата. Всичко продължава така, както е било от години. Не се страхувайте от деня на страшния съд. Както Петър пророкува, и днес има такива пресмиватели. Те не се пресмиват на гражданските закони, те се пресмиват на Божиите закони. Виждаме го в натиска да се разруши институцията на брака между мъжа и жената. Техният фокус не е в Конституцията, а Божието Слово. А тези пресмиватели са на високи места в парламента, във Върховния съд, в колежите, и училищата и дори в библейските семинарии. Поради ширището се беззаконие хората масово са поразени от преднамерена слепота. Нормално е пресмивателите да си казват, всичко се продължава по стария си ред. Слънцето ще изгрее на времето си утре, сезоните ще идват и ще си отиват. Всички предупреждения, които сме чули в миналото, все още няма да са се сбъднали. Затова нека нищо не стои на пътя ви да се отдавате и наслаждавате на своите си желания. Правете това, което ви прави щастливи. Не мога да не възразя на това, как някой, който живее в съвремето, не може да твърди, че нещата продължават така, както са били винаги? Помислете за абсурдността на такова твърдение в тези ужасни времена. Терористи срутиха кулите близнаци в Нью Йорк, взривиха гара в Испания и обезглавиха хора в Близкия изток. Казано ни е, че масов геноцид като Холокоста никога няма да се случи в наши дни, но въпреки това 700 000 невинни жители на Руанда бяха убити от свои сънародници в рамките на само няколко месеца. Спин убива милиони души в Африка, Китай, Индия и други държави. Покварени държави, притежаващи водородни бомби, са решени да държат останалата част от света за свои заложници. Освен това, има разрастване на нови смъртоносни болести, като SARS и Ebola, които поразяват човешкото тело само за няколко седмици. И всичко продължава както преди. Каква преднамерена небрежност, дори на нечестивите трябва да е ясно, че Господ разтърсва всичко, което може да бъде разтърсено. И това, което предстои в близко бъдеще, е твърде ужасяващо за човешкият ум, дори да си го помислим. И все пак, докато всичко това се случва, една мощна и невидима сила работи на земята. Сила, която нито един човек не може да избегне или пренебрегне. Имам предвид силата на Святия Тух. Той е Христовият администратор на земята. Той е изпратен да вдъхне сила на праведните и да обвини света за грях, за правда и за съдба. Святият Дух знае защо точно Исус не е дошъл все още. И то е защото нашият Господ е дълго търпелив. Той е търпелив към грешниците, защото не желая никой от тях да погине. В своята си милост той чака и най-порочният грешник да се покае. И поради самата тази причина Святият Дух не би се отказал от своята задача. Може да му се пресмиваш или да се опитваш да се отървеш от него, но духът идва към небето отново и отново, изоблечавайки те за грях и разкривайки истината за Христос. Независимо от това, че пресмиватели ще дойдат, писанието казва, че Святият Дух също ще дойде в последните дни и ще се излее на земята. Това се случи на Педесетница. И сега, в края на века, Святият Дух надига последен среднощен вик. Исус идва. Ислямистите и индуистите ще чуят този вик. Атеистите ще го чуят. Всеки грешник и светия, всеки евреен и изичник на земята ще го чуят. И тази истина ще бъде прокламирана на народите. Може да попитате, за какво господно пришествие говорите? Да не би да имате предвид тайното грабване. Да не би да говорите за връщането му преди, в средата или в края на голямата скръп. Или че Исус ще дойде в самия край на времето. Някои християни казват, че Исус внезапно ще евакуира своите хора от земята чрез това, което те наричат грабване. Други получават, че Христос ще дойде в средата на период, познат като Голямата скръп. Този период ще трае 7 години и ще бъде белязан от ужаси и хаос, каквито светът не е виждал до тогава. Трети вярват, че Исус ще дойде в края на този 7 годишен период. Четвърти получават, че Христос ще се върне в края на всичко. Към всяка от тези групи принадлежат уважавани библейски учени. Въпреки това, съществува едно нещо, с което всеки християнин ще се съгласи. Самият Исус казва, че никой човек не знае часа на Неговото пришествие, а дори и ангелите не го знаят. А за тези, които истински обичат Христос, точното време на Неговото пришествие не е от никакво значение. Слуги като тях са готови да тръгнат по всяко време, независимо дали това е внезапно грабване или по времето на голямата скръп. За тях няма значение дали трябва да преминат пред ужасни изпитания и страдания. Те се доверяват на Исус, който ежедневно ги подкрепя и който сега ще им помогне във всичко. Те живеят в постоянно очакване на Неговото пришествие. Не, тук има по-важен проблем, който е и актуален. И то е нечестивата мисъл, която Сатана е вложил в умовете на мнозина, претендиращи за истински вярващи. Дяволът от Шуш не е гнусна лъжа в ушите на много Божии хора и тя е Христос е отложил своето идване. В Матей 24 глава Исус ни разказва притчата за гордостта. Затова бъдете и вие готови, защото в час, когато не го мислите, човешкият син ще дойде. Кой е прочие верният и разумен слуга, когато господарят му е поставил на домочадието си, за да им блажен е оня слуга, чийто господар, като си дойде, ще го намери, че прави така. Истина ви казвам, ще го постави на целия си имот. Но ако оня слуга е зъл и каже в сърцето си, господарят ми се забави, и той почне да бие служителите си и да еде и да пие с пияниците, господарят на оня слуга ще дойде в ден, когато той не го очаква, и в час, когато не знае, и като го убие тежко, ще определи неговата участ с лицемерниците. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Матей 24, 44, 51 Забележете, че тук Исус говори за слуги, т.е. за вярващи. Единият слуга е наречен верен, а другият зъл. Какво прави последният слуга за Божите очи? Според Исус, това е което той си е казал в сърцето. 24, 48 този слуга не огласява тази своя мисъл, нито я проповядва, а е мисли. Той продава сърцето си на демоничната лъжа, като казва «Господ забави своето пришествие». Забележете, че той не казва «Господ не идва», а той «забави своето пришествие». С други думи, Исус няма да дойде изведнъж или неочаквано. Той няма да се върне в моето поколение. Този зъл слуга очевидно е някакъв ти вярващ, вероятно дори той не е в служение. На него му е заповядано да бди и да е готов, защото в час, когато не го мислите, човешкият син иде. Матей 24:44. И въпреки това, този човек успокоява съвестта си, като приема лъжата на сатана. Исус ни показва плода на този вид мислене. Ако слугата е убеден, че Господ е забавил своето идване, тогава той не вижда нужда да живее праведно. Той не се чувства принуден да живее в мир със своите колеги и слуги, не вижда за нужно да запази единството в дома си, на работа, в църквата. Той може да си позволи да удре своите колеги, да ги обвинява, да им е необиден, да разрушава репутациите им. Както казва Петър, този слуга е движен от страстите си. Той иска да живее в два свята да се отдава на злото и също времено да вярва, че е спасен от Праведния съд. Някои твърдят, че Павел предупреждавал за хора, които ще проповядват наближаващото Господно пришествие, за да не се развълнуват излишно вярващите. Павел написа: А колкото да пришествието на нашия Господ Исус Христос и нашето събиране при Него, молим Ви, братя, да не се покощате лесно от здравия разсъдък, нито да се смущавате било от дух, било от слово или послание, уж от нас изпратено, като че ли вече е настъпил денят на Господа. Solunci 2 Солунци 2.1.2 Присмивателите изтъкват. Виждате ли, някой в ранната църква раздвижи вярващите с посланието, че Христос ще дойде. И Павел им каза, не се притеснявайте, нека това не ви тревожи. Но не това ни разкрива оригиналния гръцки език. Корената дума е, не бъдете разтърсени, че Господният ден е дошъл. Това, което разтревожи солнците, беше мисълта, че Христос е вече дошъл и те са пропуснали това събитие. Павел ги успокоява в следващия стих. Никой да не ви измами по никой начин, защото това няма да бъде, докато първо не дойде отстъплението и не се яви човекът на греха, синът на погибелта. Две, три. Павел единствено адресира страховете им, като им казва Не се тревожете, защото две неща трябва да станат първо. И така, какво беше главното богословско виждане на Павел за Христовото пришествие? Откриваме го в два пасажа. И това вършете, защото знаете времето, че часът е вече настъпил, да се съборите от сън, защото спасението е по-близо до нас сега, отколкото когато изпърво проповядвахме. Нощта премина, а денят наближи. Римляни 13.11.12 Вашата кротост да бъде позната на всички човеци. Господ е близо. Филипяни 4.5 Павел издига глас. Събудете се. Вече мина полунощ. Господното прешествие наближава. Раздвижете се, не бъдете мудни. Исус идва за тези, които го очакват. Скептиците може да попитат ами самите думи на Павел? Той казва, че две неща трябва да се случат преди Христос да се върне. Първо, Господ не може да дойде, докато не се случи голямото отстъпление. И второ, трябва да се издигне антихристът и да се провъзгласи за Бог. Трябва да видим как антихристът стои в храма и изисква от хората му да се покланят преди Исус да се върне. Преди всичко човек трябва да е преднамерено сляп, за да не вижда яростното отстъпление, охванало целия свят. Неверието помита народите, а вярващите по всякакъв начин отпадат от вярата. Очевидно, отстъплението вече е настъпило. Забележете думите на Павел тук. Защото оная тайна, сиреч, беззаконието вече действа. 2 Солунци 2.7. Коя е тази тайна на беззаконието? Това е духът на хаос, който няма уважение към Божия закон. И то е самата причина, поради която Бог унищожи земята чрез потопа, защото човешкото насилие и беззаконие изобилстваха. Щом беззаконието, което Павел видя в своето съвремие е и се увеличило, не е чудно, че благоприличните хора днес са разтревожени и ужасени от това, което вижда да се случва. Закони и институции, които в продължение на векове са предпазвали обществото от попадането му в хаоса, са отхвърлени с лека ръка. Думите на Павел по тази тема са «Само докъдето се отмахне сред оня, който сега е възпира» 2.7. Той ни казва «Има действаща възпираща сила, която задържа хаоса, но възпиращият ще се премахне. Духът винаги ще бъде тук, за да изпълнява своята мисия, но неговото възпиращо служение ще бъде взето или вдигнато. Не мога да се сете за друга сила, която да е способна да ограничи беззаконието, освен Святия Дух. Помислете си какво ще се случи на обществото, когато Святия е Дух да вдигне своята възпираща сила. Всяка институция от правителството до семейството ще излезе извън контрол. Не мога да си представя как ще изглежда Нью Йорк без възпиращият, който задържа беззаконието. Не искам да съм в този град, в който Святия Дух не работи. И все пак, Виждаме духът на беззаконието да работи в целия свят. Сирите на Антихриста вече се събират и се показват на високите места. Точно в този момент Европейският съюз прие конституция, която напълно отхвърля Бога. Един 50-тен служител в Швеция е в затвора днес заради проповядването си против хомосексуализма. Това е само един от знаците за това как се подготвя сцената за това, което предстои. Може би си казвате, да, но Павел ясно каза, че Исус не може да дойде, докато антихристът не е на влас. И все пак погледнете какво казва писанието. Кой е лъжец? Освен оне, който отрича, че Исус е Христос. Той е антихрист, който се отрича от отца и от сина. Първо Иоанн 2.22 Според Иоанн, антихристът е този, който отрича отец и сина. Нещо повече. Той казва, че със силването на този антихрист е доказателство, че живеем в самите последни дни. Нещо повече, ще дойде човек, който ще е въплощението на греха. Накратко, нищо не задържа връщането на Христос. Помислете си за световно разпространение тероризъм, обожествяването на егото, безочтовите атаки към брака и към богоугодните ценности. Помислете за бруталността на ислимистите, воинстващият хомосексуализъм, мърсотията по телевизията и филмите, широко разпространеното сексуално насилие на децата. Една католическа епархия на Западния бряг обяви банкрут заради неспособността си да изплати милиони долари на 60 жертви на сексуално насилие на деца, извършено от един свещеник. Имайте предвид, че всичко това е било под забрана до сега. Питам ви, какво ще се случи, когато Бог каже на този, който възпира всичко това? Вдигни своята възпираща ръка, Нека нещата стигнат своя апогей. Павел ни описва една картина. Възпиращият ще бъде отмахнат. Тогава ще се яви беззаконният. Второ Солнце, 2.7.8 Святия Дух знае какво предстои да се случи скоро, когато няма да има повече възпиране. Всеки човек ще се отдаде на страстите си. Всяка воинствена религия ще налага боковете си на останалите хора. Всичко свято ще бъде презирано. Всеки закон ще бъде свободно нарушаван, а отстъпилата църква ще проповядва най-неправилните и носещи погубление доктрини на ада. Дори сега всичко е на своето си място, за да може то да се случи. Голямото отстъпление е повсеместно. Егото е заело централно място в сърцата на хората. И след малко, когато възпиращият си отиде, ще дойде това, което Павел нарича заблуда, която действа между тях, за да повтарят лъжата. Две солнци 2.11. Коя е тази лъжа? Тя е сляпото приемане на всеки, който твърди, че идва в Исусовото име и говори от името на Бог. Ще се появят фалшиви учители, които ще признаят Христос като добър човек, но не е като Бог. Има ще вид на благочестие, но отречени от силата му. 2 Тимотей 3.5 Тези, които следват тези измамници, ще приемат друг Исус, друго Евангелие. Слепотата ще бъде с поразителни размери. Ще улавя големи множества от хора, включително и тези, които преди това са били запалени за Господа. Защо Бог ще спре възпиращия? Защото, както казва Павел, за да повярват лъжа, не са повярвали истината. 2 Солнци 2.12 в момента наблюдаваме как възпирането на Святия Дух отслабва малко по малко всеки ден. Това ме довежда до същината на моето послание. Викът на сърцето на всеки мъж и жена, които са Христос. Исус обяви в книгата Откровение. И ето, и да скоро. Блажен, който пази думите на написаното в тая книга Пророчество. Откровение 22.7 Пет стиха по-напред Христос казва следното. Ето и да скоро. Умение наградата, която давам да отплатя на всеки го според каквито са делата му. 22.12. Това е викът на всички хора, които с нетърпение очакват пришествието на Христос. И духът и невестата казват Дойди. 22.17. Невястата Христова е съставена от вярващите от целия свят, които са под неговото господство. Всичките са вярващи, новородени и измити в кръвта на агнето. Може да попитате. Да, това е викът на вярващите, но защо духът също вика към Исус. Дойди. Защото това е последната молитва на Святия Дух, който знае, че последната му работа на земята е почти завършена. Като Павел или Петър, на които Бог каза, че времето им на земята изтича, така Духът вика Ела, Господи Исусе. И така, къде можем да чуем този вик днес? Той идва от тези, които са седнали с Христос в небесни места, които живеят и ходят в Духа, чието тела са храмовете на Святия Дух. Духът вика във и чрез тях. Побързай, Господи, ела! Нека ви питам. Кога за последен път се молихте? Господи Исусе, молете, ела бързо, ела скоро. Лично аз не мога да си спомня тази молитва. Факт е, че никога не съм знаел, че мога да забързам идването на Христос, като позволя на духа да се моли с тази молитва в мен. И все пак Петър ни дава доказателство за тази невероятна истина като очаквате и ожидате дохождането на Божия ден, поради който небето възпоменено ще се стопи и стихиите на жешени ще се разложат. 2 Петрово 3.12 На гръцки язик фразата «Ожидате» дохождането на Божия ден означава «Ускоря да пришпоря». Петър казва, че молитвите ни на очакване забързват, ускоряват и карат отец да изпрати своя син бързо. Само един проблем задържа това славно събитие. Единственият неразрешен проблем. Господ не забравя това, което е обещал, според както някои смятат бавенето, но заради вас търпи за дълго време, понеже не иска да погине никой, но всички да дойдат на покаяние. 3.9 Милостивото търпение на Господа определя времето на Неговото пришествие. И така, това означава ли, че не трябва да се молим за Неговото идване? Съвсем не? Самия Христос ни казва в Евангелието на Марк, защото през ония дни ще има скръп, не бивало до сега от началото на създанието, което Бог е създал. И ако Господ не се кретеше дни, не би се избавила ни една твар, но заради избраните, които Той избра, съкретил е дните. Марк 19-20 Представете си какво би се случило, ако по целият свят Христовата невяста се събуди и се моли в духа Исусе. Ела. И все пак, ако съм убеден, че светът се е запътил към неопознан хаос и че Христос идва скоро, тогава векът ми трябва да бъде насочен към моето неподготвено семейство и приятели. Ще бъда лицемер, ако се моля Исус да дойде и въпреки това не ходатайствам за любимите ми хора да бъдат готови за този ден. Молитвата ми трябва да бъде Ела Господи, но първо дай на изгубеното ми семейство и приятели уши да чуят. Спаси ги, спаси изгубените. Павел написа на своя духовен син Тимотей. Непрестанно те споменавам в молитвите си. 2 Тимотей 1.3 Можете ли да кажете с чиста съвест, че се молите за вашите неспасени любими хора с такава сила? Ето и каква е същината на нещата. За момент оставете всички доктрини за пришествието на Христос. Вижте какъв е викът на сърцето на мъж или жена, които обичат неговата поява. Тогава ще го видим лице в лице. Ще го гледаме. Едно Коринтени 13.12. Пришествието на Исус не бива да ви смущава. То трябва да ви вълнува. Ако наистина обичате някого, ви искате да сте около този човек. Можете ли да си представите какво би било, ако Исус ви извика по име? Представете си току, що сключва брак двойка младоженци и съпругът трябва да отсъства от дома за дълго време, вероятно по бизнес или заради военна служба. Тогава той казва на своята невяста, ще се върна, но не знам кога. Ето адреса, на който можеш да ми пишеш. През първите няколко години невястата често пишеше красиви любовни писма на съпруга си и никога не казва, моля те, върни се скоро. Минават десетки години, след това 20 и тя започва да му пише все по-рядко. Тя все още не казва, ела, бързо моля те. Нуждая се от твоята прегръдка, искам да видя лицето ти, моля да се върнеш скоро. Това е картината на църквата днес. Как можем да кажем на Христос, че го обичаме и че ни липсва, и въпреки това да не се молим Той да се върне за нас? Как е възможно никога да не му покажем, че Той трябва да се върне скоро и да не вземе със себе си така, че да бъдем винаги с Него? Как можем да не кажем, не издържам повече. Ти не си тук до мен. Не искам да съм далеч от Теб. Всред това тревожно време мога да чуя Исус да казва. Наистина, и да скоро. Откровение 22.20 Чувам и отговора на Христовата невяста. Амин. Дойди, Господи Исусе. 22.20